Уважаеми зрители, Прозорец към деня продължава с един много специален гост. Това е господин Ендер Биляр. Той е председател на Асоциацията на балканските библиотеки. Посещението му в старата столица беше по повод 9-та национална конференция, която се проведе в регионална библиотека Петко Славейков. Понеже с него не можем да си говорим на български език, тук в студиото е и Ферихан Атасой. Тя е негова преводачка, преподавател по български език в Одрин. Едно много похвално нещо, може би ще заинтересува и нашите зрители. Добро утро, казвам на нашите gosти. Добро утро. Добро утro. Bihte li ni kazali kolko pati ste bili v Bulgarya? Bulgaristan'a kaç defa geldiniz söyleyebilir misiniz? Bulgaristan'a birçok defa geldim. Ama böylesi bilimsel toplantılara geçen yıl Varna'da yine bir bilimsel bir toplantı vardı. Oraya katılmıştım. Sofya'ya birkaç sefer gittik. Filipe'ye gittik. Yani meslektaşlarımızla sık sık bir araya gelip Balkan ülkelerindeki kütüphanelerin ortak çözüm noktaları, işbirliği konularında ortak projeler ve işbirliği anlaşmaları yapıyoruz. Много пъти съм идвал в България, но на такива научни мероприятия, като симпозиума, който се провежда от вчера в Велико Търново, идвам вече няколко пъти. Преди това бях във Варна, пак подобен симпозиум беше организиран. В София съм ходил, в Пловдив съм ходил. Имам възможност често да се срещам с българските си колеги по тези поводи и да обсъждам с тях въпросите за съвместна дейност. А за първ път ли сте в Велико Търново? Какво ви направи ilk defa mı geldiniz ve ilginizi çeken ne oldu? İlk defa geldim. İlgimi çeken tarih ve kültür kentinin oluşunun tüm özelliklerini kent yaşıyor. Hatta şöyle diyebiliriz, yaşayan bir müze. Ve bununla birlikte kent bu özellikleriyle bütünleşmiş ve otelleriyle, insanlarıyla bu kültürü benimseyerek ve duyduğumuza göre de Bulgaristan'da en iyi kent seçilmiş, en güzel kent seçilmiş ve bu da kentle tarihi dokunun ve halkın çok güzel bütünleştiğini bir başarısı. За пръв път идвам в Велико Търново, но да дойде човек в Търново и да не му направи нещо впечатление е невъзможно, защото Търново просто е един жив музей, живеещ музей. Много добре е успял да съхрани историческите си ценности, културните си ценности и успял да се съчетае. Просто хората и града като едно ги видях и научихме от колегите факта, че преди няколко дена град Велико Търново е бил обявен за най-красивия град в България и не се изненадахме, защото наистина е много красив град. Хората са много приятни, много са дружелюбни. Освен това и с хотелите си, с историческото си и културно наследство, с хората си, то е едно. Обединил се. Направи ни много хубаво впечатление. Културата в Одрин прилича ли на българската? Знаем, Одрин е един град, който на българите е много познат, много при сърце. Priliçe li kulturata? Edirne'deki kültürle Bulgar kültürü örtüşüyor mu? Ortak noktaları var mı? Çünkü Edirne Bulgarlar için tanıdık, bilindik bir şehirdir. Evet. Aynı şekilde Türkiye'de Bulgarlar için tanıdık bir şehir ve tanıdık bir kültür. Sonuçta tarihi öncesinden günümüze gelindiğinde bölgede Latin ve Grek ve daha sonraki dönemde de Müslümanların etkisi altında kalmış ve dolayısıyla Balkan Yarımadası ortak kültür mirasının tarihi ve kültürel değerlerin bir mozaiği haline gelmiş ve onun için birçok kültür ve tarihi özellikleri, sosyal değerleri içimizde yaşıyoruz.
Всъщност, не само в Търново, но изобщо градовете в България си приличат много с турските, особено с Одрин. И за Търново мога да кажа следното, че тя също е била столицата, както и Турция е била. Одрин е бил, град Одрин е бил столица и останките от латинската, от византийската, от гръцката култура, а по-късно от мюсюлманската култура в Търново дава възможност на града да има общи точки и общи особености с град Одрин. Знаем, че град Одрин, така както преди малко казахте, е доста добре познат на хората от България. Türk ve Bulgar edebiyatına da baktığımızda kelime olarak birçok kelimenin Türkçe'de ve Bulgarca'da aynı olduğunu görebiliyoruz. Когато обръщаме внимание на, ако обърнем внимание на езика на много български произведения, литературни произведения, ще видим, че много общи езикови особености имат. Balkan Kütüphaneler Birliği'nin kurulmasındaki en önemli amaçlarından bir tanesi de bölgede yaşanılan ortak tarihi ve kültürel mozaiğin araştırılarak ortaya çıkartılması ve dijital ortamda toplanarak da paylaşılması. Една от основната цел на основаването на Дружеството на библиотеките от балканските страни е това, че балканските страни имат много общо историческо и културно наследство и чрез помощта на научните работници и изследването, които ще направят те, ще можем на преден план да извадим тези общи културни и исторически ценности и след като ги съберем в сборници и след като ги материализираме в доклади, ще ги отпечатаме и по този начин ще дадем възможност не само на хората от Балканите, но от цял свят да се запознаят с тази тяхна обща културна наследственост. Това е чудесно. А какво е бъдещето на книгата като форма на четене? Ще изчезне ли книжното тяло или ще бъде заменено? Basılı kitap devam edecek mi var olmaya yoksa yeni teknolojilerin getirdiği nedenden dolayı yok mu olacak? Bu tür kaygıları ve korkuları ilk bilgisayar icat edildiği çıktığında da insanlar korkmuştu. Bilgisayarlar her şeyi yapacağı bir anlayışı yayılmıştı. Когато за пръв път компютрите навлезнаха в живота на хората, наистина се получи такова едно опасение, че компютрите ще заемат мястото на книгите и на всичко описано. İnternet kütüphaneciliği, dijital kütüphanecilik gelişince de şimdi bazı çevrelerde basılı kitapların ileride olmayacağı veya kütüphanelerin artık kapanacağı gibi düşünceler oluşmaya başladı. Започнаха да се появяват опасения, че с интернета и с обслужването на интернета в областта на информацията, с дигитализацията на книгите, се появи опасението, че няма да има място за библиотеките. Dijital kütüphanecilik daha çok kütüphaneciliği ve okumayı özendirip gelişmesine katkı sağlayacak bir süreç olarak görüyorum. Всъщност, интернетната служба в тази област, дигитализацията, дава възможност. Аз виждам този период или този етап като един етап, който ще даде импулс на хората да търсят повече информация, повече книги. Basılı materyal her zaman o özelliğini koruyacaktır. Според мен книгата и всичко написано ще продължава да си запазва своите ценности. Onun okuyucuya verdiği has özellik apayrıdır. Удоволствието, което то дава на читателя, е съвсем различно. Dijital kütüphanecilik zamanını
kısa sürede, en kısa zamanda istediği bilgiye ulaşması açısından önemli bir süreç olarak görüyorum. Това е дигиталната библиотека е един период или един етап, който дава на хората възможност най-скоро да по най-лесен начин и по най-бърз начин да намерят отговор на въпросите си или информацията, която търсят. Може би електронните мрежи и книгата ще бъдат ръка за ръка. Какво е бъдещето на балканската култура и библиотеките и културните взаимоотношения между балканските страни? Balkan ülkeleri arasındaki kültürel ilişkiler ve onların gelecekteki işbirliğinin yani gelişmesi nasıl görüyorsunuz? Geleceği nedir? Geleceğini çok iyi görüyorum. Özellikle Balkan Kütüphaneler Birliği'nin de kuruluş amaçlarını içerisindeki olan süreçin bir tanesi de bu. 27 Temmuz 2009 yılında kurulan Balkan Kütüphaneler Birliği'nin amaçları. Аз много добре виждам това сътрудничество, това развитие като резултат от това мое положително виждане всъщност е и основаването на дружеството на балканските библиотеки или на библиотеките от балканските страни. Bir tanesi Balkan ülkelerinde yer alan her türlü kütüphaneler arası işbirliğini sağlamak, kütüphanecileri tanıştırmak. Има няколко цели основаването на дружеството на библиотеките от балканските страни. Първата, която е най-важната, е да даде възможност на колегите от балканските страни да се срещнат, да се съберат на едно място и да определят в какви области могат да сътрудничат помежду си. Ortak projelerin üretilmesine imkan vermek. Да даде, има възможност, или по-точно дава възможност за развитие на общите проекти. İkinci amacımız da Balkan Yarımadası'nın tarihi, kültürel ve sosyal mozaikinin alanında yapılacak çalışmaları toplayarak ortak toplu katalogların ve açık arşivlerin oluşturulmasını sağlamak. Другата цел, която също не е по-маловажна, е да даде възможност да се направят изследвания в областта на общото историческо и културно наследство на Балканите, защото мозайката на културата е много разнообразна на Балканският полуостров и тези изследвания да бъдат след това събрани в сборници и да се даде възможност да бъдат ползвани чрез открити библиотеки и на хората, интересуващи се от тази информация. Добре, а как виждате участието на България в международното библиотечно дело? Какво място може да заеме нашата страна? Bulgaristan'ın bu uluslararası kütüphanecilik işbirliğindeki rolü nedir? Diğeri nedir? Siz nasıl görüyorsunuz bunu? Bu birlik bir işbirliğinin ve ortak projelerin oluşacağı birlik. Hepimizin katkısı aynı oranda ve projeler nispetinde gerçekleşecektir. Това дружество е дружество, което може да бъде осъществено само чрез взаимната дейност на библиотеките и библиотекарите от балканските страни и всички заемат равностойно място, според мен, в това дружество. Balkan ülkeleri yaptığımız araştırmalarda Balkan ülkeleri arasında ortak çalışmaların, Balkan ülkelerinde görevli araştırmacıların ortak çalışmalarının çok az olduğunu tespitini yaptık. От изследванията, които са направени, е установено, че сътрудничеството в областта на печата между научните работници от балканските страни е много недостатъчно. Bu birlik sayesinde bu tür ortak çalışmaların çoğaltılarak bu alanda ortak veri tabanlarının oluşturulması hedeflenmekte.
целта на дружеството е да даде възможност на тези научни работници да направят по-големи изследвания, да има по-голямо сътрудничество между тях и по този начин ще имаме по-добри резултати в областта на отпечатването на тези трудове и ползването им от страна на потребителя. Ben burada özellikle Bulgaristan Kütüphaneciliğine ve Balkan Kütüphaneler Birliği'nin kurulmasına desteklerinden dolayı Sayın Profesör Doktor Stoyan Dençev'e ve Üniversite Kütüphaneleri Birliği Bulgaristan Üniversite Birliği Başkanı Vanya Yaneva Hanım'a ve bu toplantıyı düzenleyen Alexander'a çok teşekkür etmek istiyorum. Възползвайки се от това, че съм сега тук, искам да благодаря на господин професор доктор Денчев, който е ректор на Библиотекарския университет в София, на госпожа Ваня Янева, която също е професор в същия университет и за тяхната помощ при основаването на въпросното дружество. От друга страна искам да благодаря на господин Александров, директора на публичната библиотека в град Велико Търново, за поканата, която е отправил към мен. Това е чудесно. А може би няма да отговорите на следващия ми въпрос, за да не обидите някого, но в коя балканска страна библиотеките са на най-високо ниво? Belki de birilerini kırmamak için soracak olduğum şu suale tam olarak bir cevap vermeyeceksiniz. Ama şunu sormak istiyorum. Şu anda size göre hangi Balkan ülkesinin kütüphanesi en yüksek seviyededir? Yok, ben her şeyi gerçek rahatlıkla söyleyebilirim. Şu anda bizim ülkemiz, Türkiye'nin kütüphanelerin, üniversite kütüphaneleri çok iyi durumda ama halk kütüphanelerine aynı düzeyde diyemem. Bulgaristan kütüphanelerine baktığım zaman görebildiklerim içerisinde halk kütüphanelerinin çok zengin bir koleksiyonun olduğunu ama üniversite kütüphanelerinin aynı düzeyde gelişmediğini görüyorum. Her ülke kendine göre böyle çelişkileri var ama sonuçta bu bir süreç. Gelişen teknolojiyle birlikte kütüphanelerde hızlı bir şekilde gerek akademik kuruluşlarda gerekse halk ve şehir kütüphaneleri bünyesinde olması gerektiği yeri muhakkak alacaktır. Аз съвсем спокойно, съвсем верен отговор ще дам на този въпрос. Библиотеките университетските библиотеки в Турция са на много високо ниво, но за съжаление не мога да кажа същото за градските и народни библиотеки. А в България народните и градски библиотеки имат много богат фонд, много разнообразен материал, но много съм убеден или уверен съм, че с течение на времето и с навлезата вече технология в библиотеките от всички балкански страни ще дойде момент, в който ще се изравнят и ще бъдат на ниво. Дано това да се случи и в този ред на мисли, в каква насока трябва да се работи, за да се постигнат по-добри резултати в библиотечното дело и услугите да станат по-достъпни. Biraz önce söylediğiniz gibi gerçekten bir gün gelecek bütün üniversiteler aynı düzeyde, bütün kütüphaneler aynı düzeyde olacak ama bunun gerçekleştirilebilmesi için hangi yönde çalışmaları gerekiyor ve bu kütüphanelerden daha fazla insanların istifade edebilmeleri için neler yapılması gerekiyor? Ben bunu 3 ayakta toplamak istiyorum. Bir, hükümetler kültüre ve dolayısıyla kütüphanelere ayırdıkları bütçelerin artık bindelerle ifade edilen değil, yüzdelerle ifade edilen bir bütçeyle gerçekleştirilmesi gerektiğine inanıyorum. İki, kütüphaneleri yönetecek olan kişilerin bu alanda mesleki bilgi ve tecrübeye sahip olmuş, proje üreten lider kişilerden oluşması gerekiyor. Üçüncüsü de bunu kütüphaneleri topluma anlatmak ve tanıtmak amacıyla kütüphanecilerin basınla ilişkilerini çok iyi tutmaları ve basın yoluyla bunu gerçekleştirmeleri gerekiyor. Bu konuda sizlere de basın çalışanlarına da
büyük görevler düşüyor. Аз ще кажа, че според мен има три фактора, които определят успеха на или по-точно на развитието по пътя на успеха на библиотеките. Първият фактор това е всъщност, първата най-важна роля се пада на правителствата и отделянето на бюджета средства от националния бюджет за развитието на библиотеките и изобщо на библиотечното дело. Вторият фактор това е библиотеките да бъдат ръководени от професионално подготвени личности. И третият фактор е работещите в библиотеките да работят съвместно с медиите, за да може медията да даде информация на хората, които искат да се възползват от информацията в библиотеките. И използвам повода да благодаря на вас, че отдавате такова голямо значение на библиотечното дело в Балканските страни. Ben bunu çok iyi bir örnek üniversitemizi verebilirim. Üniversitemizde ülkemizde de ekonomik bazı küçük de olsa sıkıntılar yaşanmasına rağmen üniversitemiz rektörü Sayın Profesör Doktor Enver Duran bize çok büyük destek veriyor. Bizler bu desteği almak için böyle orijinal ve hiç yapılmamış projeler üretiyoruz, önüne götürüyoruz ve o projelere destek alıyoruz ve şu anda 2 bloktan oluşan 5150 metrekare kapalı alana sıcak soğuk klima sistemine sahip çağdaş bir kütüphanede okuyucularımıza hizmet veriyoruz. Понеже преди малко казах, че най-големият фактор е ръководителите към учрежденията, където работим, да ни разбират и да ни подпомагат. Искам тук да подчертая, че ректорът на нашия университет, професор доктор Енвер Дуран, в това отношение е за пример, защото той отдава много голямо значение на библиотечното дело и на науката и мога да ви кажа, че в момента ние разполагаме с едно от най-модерните заведения как да кажа, центрове, библиотечни центрове на Балканите, защото нашата сграда е с площ 5150 метрикаре капала. От 5150 квадратни метра с много висока на много високо ниво е и технологията, която ползваме. Имаме и хладилна и отоплителна техника. Това е чудесно. В България повечето хора вече са наясно за възхода на турското образование. В България, за съжаление, обаче бюджета за култура е крайно малък, най-малкият бюджет в Европейския съюз. Как стоят нещата в Турция? Колко пари се отделят за култура? Şimdi diyor ki Bulgaristan'da maalesef bütün Avrupa Birliği içindeki ülkelerin yani içinde eğitime en az para bütçesinden en az eğitime para ayıran bir ülke olarak tanınıyor. Türkiye'de bu olaylar nasıl? Türkiye'de de aynı. Değişen bir şey yok. Orada da az mı veriyorlar? За съжаление в Турция същото не се отделя достатъчно средства за образование. Ama kurumların özel gelirleri var. Mesela üniversitelerin özel gelirleri var. Biz rektörümüzün desteğiyle bu özel gelirlerden kamudan gelen gelirlerimizi orada arttırarak istediğimiz projeleri gerçekleştirebiliyoruz. Но ние имаме една такава възможност. Всяко учреждение има и допълнителни приходи. Например, нашия университет има доста добри възможности за това. Имаме медицински факултет, където когато идват чрез заплащане да се лекуват, бюджета към университета остава средствата за университета и нашият ректор от тези средства допълнително отделя доста големи за библиотеката и за образованието. В България също има Тракийски университет, може би сте чували в Стара Загора. Осъществявали ли сте някакви контакти с този университет?
Bulgaristan'da da Trakya Üniversitesi adını taşıyan bir üniversite var Stara Zagore'da. O üniversite ile aranızda hiç işbirliği oldu mu? Evet, üniversitemizde o üniversite arasında işbirliği var. Kültürel ve sosyal alanda faaliyetler sürdürülüyor. Zaten üniversitemizin Balkanlarla ilgili bir açılımı var ve bu açılımı sayesinde birçok Balkan ülkesinde birçok üniversiteyle işbirliği anlaşmaları var. Bugün mesela biz Velika Üniversitesi'nin Velika Turnava Üniversitesi ile kültürel ve sosyal alanda, mesleki alanda bir işbirliği anlaşmasını imzalayacağız. Да, известен ми е този университет, защото нашият университет има сключено шефство за сътрудничество с този университет. Мога да ви кажа, че Тракийски университет отдава много голямо значение на сътрудничеството между университетите от балканските страни, между които и България. Освен това, днес ние след обед ще подпишем един договор за сътрудничество между библиотеките на Тракийски университет и Великотърновски университет. Аз искам само да добавя това, че дълги години работих и като отговорник на като отговорничка на отношенията между българските и турски университети и имаме подписани договори за сътрудничество с 18 български университета. Това е прекрасно и следващия ми въпрос ще бъде към вас. Кажете ли нещо повече за турската литература? Напоследък тя е много популярна в България, особено романите на Решат Нури Гюнтекин. Защо е толкова популярна литературата, турската литература в България? Аз преди да ви отговоря, този въпрос ще приведа и на него. Възможно и той да иска да kаже нещо, а след това ще добавя и аз като literatör. Diyor ki son zamanlarda Türk edebiyatı Bulgaristan'da da çok yaygın olmaya başladı ve son zamanlarda Reşat Nuri Güntekin gündemde. Bu konuda sizin söyleyebileceğiniz bir şey var mı? Ben de dedim ki ilk önce size tercüme edeyim, siz söyleyin, sonra da ben bir şeyler ilave edebilirim. Reşat Güntekin Türk edebiyatının önemli isimlerinden birisi. Yazılı kültür hayatımıza birçok eserini bağışlayarak bugün gençliğine de Kültür Bakanlığımız aracılığıyla, değişik firmalar aracılığıyla bu eserler çoğaltılarak kazandırılmaktadır. Biz de bugün burada gelmekle güzel bir Bulgar edebiyatında önemli bir ismin eserlerini Türkçe'ye çevirmek için görüşmelerde bulunduk. Bulgar edebiyatında önemli bir isim Emilan Stanov'un eserlerinden Balkan Kütüphaneler Birliği ve Acar Bilgi, Türkiye'deki Acar Bilgi Merkezi'nin de sponsorluğunda bunun eserlerini Türkçe'ye çevireceğiz. Böylelikle bu işbirliği, yapılan bu işbirliği çalışmalarıyla Türk Edebiyatı'nın önemli isimleri Bulgar okurlarıyla buluşacak. Bulgar Edebiyatı'nın önemli isimleri de Türk Edebiyatıyla, bu okurlarıyla buluşma fırsatı bulacak. Сега, казва Решат Нури Гюнтекин е една много важна личност в турската литература. Затова неговите произведения продължават да се печатат и да във всяка библиотека се намират неговите произведения. Съвременният читател се запознава с него, още когато за пръв път дойде в библиотеката. И ние като представители на в момента на турските библиотекари решихме, когато се запознахме с творчеството на Емилиан Станев, да преведем някои от неговите произведения с съдействието на Аджар информационен център, който е печатница едновременно с това, и с една съвместна дейност с Аджар информационна дейност и с
Дружеството на балканските библиотеки да отпечатаме тези книги, или по-точно тези произведения на Емилиан Станев, които считаме, че ще бъдат с интерес посрещнати от страна на турския читател. По този начин ще имаме възможност да запознаем турският читател с важни личности от българската литература, а след това ще направим и обратното. Ще преведем от турски и ще отпечатаме на български някои важни произведения на важни наши турски литератори и ще имаме възможност да направим обмен. Турският читател да чете с удоволствие български писатели, произведенията на български писатели, българският писател да чете с удоволствие произведенията на турските писатели. Аз искам да добавя, че всъщност Ришат Нури Гюнтекин не е чуж за България. Той не навлезна в живота на България с неговото произведение Листопад. По неговото произведение Листопад в момента сериал е направил. Удължение доста, но в основата на сериала лежи неговото произведение Листопад. Той е драма. Театрална драма е. Той е познат още от 70-те години, защото неговата книга Чичолигата беше преведена преди много години от Гюлчин Чешмеджиева, ако не се лъжа, на български език. И аз за пръв път тази книга прочетох, за съжаление, не в оригинал, а на български език, когато беше преведена, защото не ми беше достатъчен турския тогава. Той има наистина много интересни произведения, в които критикува опадъка, моралния опадък в някои прислойки на турското общество. Затова мисля, че българският зрител следи с много голям интерес сериала Листопад, защото говорих с колежки вчера, те бяха възхитени. Но той има и много други произведения, които предполагам, че по-късно ще пристигнат тук. Чучулигата там също е направена в сериал и предполагам, че ще дойде тук. Това е прекрасно, за много зрители ще бъде интересно. И накрая, какво бихте казали на хората, които не четат kниги и които smятат, че това е загуба на време? Kitap okumak sevmeyen ve onlar için zaman kaybı olarak düşünen insanlara ne söyleyeceksiniz? Ben böyle insanların var olduğunu dahi düşünmek istemiyorum. Önemli olan halk kütüphanelerini, şehir kütüphanelerini güncel yayınlarla doldurursak ve eğer ki evde anne ve babalar bilgisayar başına geçmeden ellerinde gazete ve kitap okuyarak çocuklarına örnek bir model oluşturabiliyorsa o çocuklarımız da gelecekte ileriki yıllarda kitapla rahatlıkla buluşacaklardır. Önemli olan ilk önce anne baba ve ondan sonra eğitim kuşakları. Okumayan kişi olacağını düşünmüyorum. Sonuçta bir şekilde bir yerlerde okunuyor ama biz kütüphanelerimizi aydınlık yerler ve kültürün buluşma noktaları olarak gerçekleştirdiğimiz zaman okuyucularla halk kütüphaneleri de, şehir kütüphaneleri de buluşacaktır. Аз не мога дори да си помисля, че има хора, които не обичат да четат или въобще не четат. Но считам, че за да можем младото поколение да ги възпитаме да заобичат книгата или да четат, трябва първо в семействата родителите да бъдат за пример. Напоследък с навлизането на интернета във всеки дом, за съжаление, родителите сядат пред интернета и по цял ден, вместо да четат книга, с интернет се занимават и стават лош пример за децата си. Ако родителите четат вестници най-малко и след това и вече книги, ще бъдат добър пример за децата си, които след това вече ще заобичат книгата и ще четат. Аз не считам, че има хора, които въобще не четат. Да, четат, но не четат съзнателно. Ние искаме да възпитаме съзнателни читатели. Нашите библиотеки са светли, просторни заведения, където могат да дойдат, да четат и да получат информация, която ги интересува.
Аз ви благодаря за този разговор. Сигурен съм, че много от нашите зрители им е било интересно. Може би голямата новина е, че Емилиян Станев ще бъде преведен на турски език. Това е много радостно за Велико Търново като град и въобще за България, че автор като Емилиян Станев ще бъде преведен в Турция. Вие останете с Прозорец към деня. Преди да закрием програмата, може ли да ви поднесем фламата на, благодаря. Да, на Дружеството на библиотеките от Балканските страни? Много ви благодаря. Благодаря. Ние ви благодарим. Çok teşekkürler, sağ olun.